Искам да дам възможност за въпроси от залата и наистина колегите ми казаха, че представител на пристанище Варна е в залата. Да. Чуваме се. Дойчин Ников, председател на Костер-Черноморска икономическа зона. Приветствам инициативата на Капитал, че поставят въпроса за пристанищата, тъй като във всяка една европейска държава е държавен приоритет развитието на пристанищата. Значимостта на пристанищата е изключително важна. Тук поставиха въпроса за ролята на местната власт. Само искам да споделя, ще задаваме въпроса конкретно, просто стъпление. Примерно в Констанца има пристанищен съвет, където ролята на община Констанца е ключова по отношение на довеждаща инфраструктура и решение от гледна точка на развитие на пристанищата. Този съвет, само искам да кажа, че за този програмен период е генерирал 1/4 от общия фонд на Констанца само за инфраструктурни проекти, свързани с пристанището. Във връзка с това също значимостта на държавата е ключова, тъй като от гледна точка на това ние няма как да очакваме развитие на пристанищата без европейски инвестиции. За момента аз съм учуден, че на тази среща не присъства представител на Генерална дирекция пристанищна инфраструктура, защото ние 8 години чакаме генерален план за развитие на пристанището. Искам да ви кажа, че може да го чакаме още 8 години. Ако реално пристанището няма генерален план, ние изцяло не можем да получим никакви европейски инвестиции. И конкретният ми въпрос е към организаторите на събитието: поканена ли е местната власт? Ако тя е поканена, отказала ли е? Също и за Генералната дирекция на пристанищата. Защо те не присъстват на срещата? И втория подвъпрос: искам да попитам на следващата среща, когато ще се срещнем до година, дали темата в диспут пристанищата ще е първи или втори панел. Защото аз считам, че в Констанца темата за пристанищата ще да бъде първи или поне втори панел. Благодаря ви. Първо, в началото на събитието ни беше широко представена местната власт от Варна, Бургас и Добрич, така че на този въпрос поканихме ги, те откликнаха, но темата за пристанищата е една от многото теми, които трябва да отправим към местната власт. Нашия формат, за съжаление, не позволява толкова дълго отнемане от времето на аудиторията. На втория въпрос, да, бяхме поканили, отправихме покана към Министерството на транспорта, който е принципал на държавното предприятие, като поканата ни беше към заместник министър Натова, която е ресорен министър, отговарящ, както знаете, за развитието на пристанищна инфраструктура. За съжаление, в последния момент отказаха нейното присъствие. Пак казвам, причината е натоварване в графика и за следващата ни среща много се надявам темата да се продължи, много се надявам да имаме и хубави новини, но също така обещавам и поемам ангажимента да повдигнем като медия много по-сериозно темата за довеждащата инфраструктура и транспортната свързаност и въобще цялостна политика за развитие на пристанищата. Заповядайте. Добър ден, казвам се Тихомир Тодоров и представям пристанище Варна. Елате на сцената при нас. Не като изпълнителен директор, като председател на съвета на директорите. Добре, извинявайте. Искам да поздравя всички присъстващи, останали до сега на този формат и на явно темата ги вълнува и много се радвам за което. Да пожелая успех на всички. Така, мога да съглася с 99% от всичко, което беше казано тук като доводи и за довеждаща инфраструктура, и за концесия на неконцесионираните държавни оператори. Пристанище Варна ЕАД, търговското дружество, управлява два терминала. Те са най-големите в територията на пристанище Варна.
Проблемите, които цитира господин Радославов с движеща инфраструктура, касаят и нас, особено в пристанище Варна Изток. Камионите дали ще отбият към тях или ще дойдат към нас, вървят по един път. Така че това, което ги тормози тях, два пъти повече тормози нас. Господин Дойчинов заподе темата за необходимото и достатъчно условие едно пристанище да се развива. Значи необходимото е да има генерален план. Достатъчно да имате финанси. Ние нямаме необходимото. Значи от 2016 година тече процедура по изготвяне и утвърждаване на генерален план на пристанище Варна. До миналата година, доколкото съм запознат, има готов проект. Даден е за обсъждане в ДПП като част от Министерството на транспорта. Оттам насетне предстои обсъждане с много агенции, министерства. Както разбрахме, без здравеопазването и образование. Без спорта, без здравеопазването и без музиката. Това всичко друго трябва да се консултира. Това Министерство на отбраната, митници, гранична полиция, всичко. Колегите, които са минали тази процедура, знаят какво завършва с един консултативен съвет експертен, който приема проекта и се сравнява дали отговаря на заданието, което е пуснато от Държавно предприятие и пристанищна инфраструктура, прави заседание или коригира проекта и със съвместна заповед на Министерството на транспорта и МРРБ се стартира генералния план. Оттам нататък следва всичко останало. Тоест, вие да може да извървите този процес вече. Той е извървян в 95%. Сега в момента трябва да се консултират всичките тези институции, а без това нещо, така образно казано, камък върху камък не мога да поставим ние. И да кажем, че това е наша инвестиция. Просто не може. С много хора се познаваме, може би, от тук. Не само професионалният път ми е свързан с пристанието, така емоционално съм привързан, тъй като от първия ми работен ден до момента, с малки прекъсвания, в което продължих кариерата си в Великобритания. Там бях част от Associated British Port. Той е най-големият английски пристанищен оператор. Така че мога да сравня нещата на къде са, как са. И там стандарта беше, че специално в контейнерните превози, след разтоварването на дадения контейнер на 40-та минута, той трябваше да бъде на 30 мили от пристанището. Нали, общо взето. А тук на 40-та минута той не е излезнал от улица Девня. Не е излезнал от пристанището. Там се прави, значи, до такава степен се е стиковало всичко, че контейнери, които се разтоварват пълни от кораб, се отварят празни на същия кораб. До такава степен е бързината. И за концесията, малко преди света да замръзне в тая пандемия коронавирусна, имахме процедура по изготвяне на концесионни анализи. Тоест това има надежда това нещо да се случи? Да. Те бяха изготвени тия анализи преди пандемията да настъпи. Но мина срока на тези анализи. Сега отново трябва да се намери изпълнител, който да анализира, да направи икономически, правен, технологичен, екологичен анализ и с това да се стартира отново процедурата. И ние все още сме в списъка за концесия на Министерството на транспорта. Вие доста време отлежавате там, трябва да признаем. Да, ние сме към старата уиски общо дето. Но става ли пристанищната по-добра с времето и без инвестиции? Наскоро изпълнителният директор беше в Транспортното министерство да защитите 3-годишния бизнес план, който изготвихме като ръководство на пристанището. Там инвестициите са доста оптимистични и се надяваме да ги изпълним. Само за тази година в модернизация на техника и на инфраструктура имаме планирани около 10 милиона евро. Дай Боже това да се случи. И към момента с това, което разполагаме и с капацитета, който имаме не натоварен на това, около 30% имаме свободен от капацитета на порта, се стараем да го направим. Още веднъж благодаря за вниманието.